Какво означава за работещите? Най-голямият риск е несигурността. Кандидатът не знае дали ще има здравна осигуровка, платен отпуск или 40 часа седмично. Има хора, които започват работа, мислейки се, че това е постоянна и след това се оказва, че е проект за 3 месеца. Това създава финансова нестабилност, а в някои случаи и проблеми с заеми, жилища или визов статут. Ако сте имигрант, например. Ето няколко практични съвета, ако видите неясна обява. Питайте директно, изпратете имейл или съобщение. Проверете в LinkedIn профилите на служителите. Ако други в компанията са контрактори, вероятно и вие да бъдете такива. Гледайте внимателно описанието. Термини като Flexible, Project-Based, Remote Contractor или Temporary са предупредителни сигнали.